Следващата сурвакарска група, която ще поканим за участие, е сурвакарската група при Народно читалище Алеко Константинов, 1899, село Сиришник. Можете да се подготвяте и да заповядате вече. Те са от община Ковачевци, област Перник и съществуват повече от век. Тази група непрекъснато променя членността си, но и до днес е запазила своята същност и идентичност. Характерно за маските на групата е, че материала за изработката им са дънери, които след оформянето наподобяват страховити чудовища. Също така има маски, изработени от пера, кожи и рога на различни животни. Костюмите на сурвакарите са окичени с разноцветни парцали, а звънците и колпатарите са направени от най-добрите майстори и се предават от поколение на поколение. Групата наброява около 100 участника. В този си вид е участвала в редица фестивали, спечелила е много отличия, сред които златен медал за най-хубава маска от Международния фестивал в град Перник, Сурова 2012 година. И характерно за маскарадната група на село Сиришник е, че на 13 срещу 14 януари на Мегдана се пали огън, около който жителите на селото заедно с сурвакарите бият кръшно хоро. всички заменчани, на всички гости, граждани
и участници в този прекрасен ден. Чуровакарската група от село Сиришник ви желая много здраве, много радост, много любов и предварително като отминат лошите дни ще дойде пролетта. Пролетта моя, моя бяла пролет, още не живяла, не празнувана, само брачните листа се дувана. Ака минува слинко на тополите, а не спираш тука твоя полет. Пролета моя, моя бяла пролет, там ще дойдеш, дъжди урагади, бурена страшна, а недобетежна, да измиеш кървавите рани и възвърнеш хиляди надежди. Аз ще пеят всичките в полята, весело ще плуват с простора, ще се радват на труда си хората и ще се обичат като братя. Пролета моя, моя бяла пролет, ай да видя твоя си полет, ай живот на свършите площади, нека видя само твоето сърце и умре на тези барикади. Здраве, живот, виждай Боже, любов и много любов на земекчани, бережеш и много бережеш на всеки ни здрави. Благодарим ви и желаем успешна 2015 година. Живи и здрави да бъдете! Това е от Чуровакарската група от село Сиришник.